Има ли и други като мен, които са се страхували или се страхуват от медицински процедури и операции? Ако да, останете, това видео е за вас. Макси, ти ще спиш ли днеска, бе, мамо? Ще спиш ли днеска? Ами, айде, мамо, имам видео да сядам да снимам. Хайде, кажи лека нощ. Здравейте и добре дошли отново в нашия канал. Целта на това видео е да бъда полезна на тези от вас, които са се сблъсквали със същият проблем като мен, а именно страх от медицински процедури и операции. В моя случай става въпрос за двете ми раждания, които бяха чрез операция. Останете, ако искате да разберете как бихте могли да си помогнете и да се чувствате по-добре. Първо искам да ви обясня в какво се състои точно проблема при мен. При вас може да е нещо по-различно. Обяснявам в момента какво се случва при мен в моята глава, защото аз съм го анализирала, изследвала и разговаряла с моя позната психоложка. Аз нямам страх от игли, аз нямам страх от самата медицинска процедура, която ми се случва в момента. Аз нямам някакви травмиращи събития в миналото. Не съм лежала като малка по болници, не са ми правени тежки медицински процедури, нямам никакви травмиращи събития, свързани с медицински процедури. Не ме е страх от игли, не ме е страх от системи, не ме е страх от шевове. Смятам, че май имам висок праг на болка. Имам пълно доверие на медицинския персонал. Смятам, че в България лекарите и сестрите са добре подготвени, не случайно са търсени в целия свят. Добре информирана съм, знам какво ще ми бъде направено, знам как ще ми бъде направено. Имала съм пълно доверие на лекарите и целия медицински персонал. Не е това проблема при мен. Проблема при мен е, че аз изпитвам страх от загубата на контрол. Тоест, лягайки на операционната маса и връзвайки ме за нея, защото по време на секция на вас ви връзват ръцете и краката, аз ще загубя контрол. Това е моят основен страх и моето единствено притеснение, че аз имам загуба на контрол. Имам загуба на контрол върху тялото си. Не мога да контролирам тялото си. Когато ми поставят спинална упойка, аз няма да имам усещания и няма да мога да се движа, няма да имам контрол върху тялото си. Това нещо ме кара да се паникьосвам само като си го помисля и това е причината последните месеци и на двете ми бременности да изпитвам огромна тревожност за това, което ми предстои. Въпреки че не съм имала абсолютно никакви проблеми, слава Богу, и по време на двете си бременности и двете бебчета се развиваха напълно нормално. Аз се чувствах добре, въпреки автоимунното си заболяване, което беше наблюдавано по време на втората ми бременност непрестанно. Всичко абсолютно беше наред. Не съм имала контракции, не съм имала отлепения, не съм лежала за задържане и въпреки всичко това и знаейки, че всичко е наред, аз изпитвах в последния един месец и с двете си бременности изключително силна тревожност и тя се изразяваше в безсъние, в паникатаки, изобщо неприятни усещания, които са напълно излишни. И аз много добре си давам сметка, че това е напълно излишно. Аз се притеснявам без причина, но то е по-силно от мен. Как премина първото ми раждане, имайки предвид тази цялата ситуация, свързана с моето психическо състояние последния един месец преди самото раждане. В нашата държавна АГ болница в Русе, когато ще бъде извършено планово секцио, ви приемат на предната вечер в болницата, за да могат да ви подготвят. Мъжът ми ме закара в болницата, разделихме се и
ме заведоха в стая до предродилна зала, където аз цяла вечер слушах как други момичета раждат нормално, как стенат, как викат, как после ги боли и никой не му обръща никакво внимание. Всичко това допълнително ме стресира, както се досещате. Цяла нощ не бях спала. На сутринта дойде моята лекарка и трябваше вече да ме подготвят за операция. Мисля си, ако има подход от страна на медицинския персонал или ако има хора, които са специално обучени за това, да дойдат да поговорят с теб за това какво ти предстои, какво ще ти бъде направено и че не трябва да се притесняваш, че си в добри ръце. Ако има такива хора, мисля си, че всичко ще минава много по-леко и момичетата няма да изпитват такъв стрес. Сложиха ме на тонове, на мен сърцето ми вече ще изхвърчи от притеснение и страх. След около 1 час вече ме заведоха в операционната. В момента, в който прекрачих прага на операционната зала, аз започнах да се паникьосам. Само като видях леглото с коланите и чаршафа, който ти слагат тук пред лицето, за да не виждаш какво се случва, който допълнително имах чувството, че ще ме задуши. И съответно, когато вече ме бяха закачили да ми следят сърдечния ритъм, те установиха, че аз съм започнала да се паникьосвам. Поставиха ми пълната опойка, помолиха ме да броя от 10 към 1. Следващия спомен, който имам, е от интензивно отделение. Аз, ако има как още от преди родилна зала да бъда опоена и да ме събудят след като вече всичко е свършило, това би било най-добрия вариант за мен. Слава Богу, срещам огромно разбиране от моя акушер-гинеколог и така двете ми раждания преминаха с пълна опойка. Да, за съжаление, не мога да си видя бебчето по време на самата операция, но смятам, че стреса, който бих изпитала, ако съм в съзнание по време на операцията, е доста опасен и би могъл да ми навреди, така че в последствие аз да не съм пълноценна за моите деца. На анестезиолозите не им е приятно да ви поставят пълна опойка по време на секцио. Те не искат да го правят, има някакви медицински причини за това, но ви съветвам, ако изпитвате такъв силен стрес като мен, не си го причинявайте. Моя добра приятелка получи прееклампсия по време на цезарово сечение от стрес. След това имаше големи проблеми с сърцето. Така че просто помолете да ви поставят пълна опойка. Ще си видите детенцето след няколко часа, когато се събудите. С втората си бременност, някъде към средата на бременността, бях накосан от това да помоля лекуващия ми лекар да започнем да мислим за нормално раждане, въпреки че знаех, че това би било много опасно за моят гръбначен стълб. До такава степен аз се страхувам от операция, от това, че ще съм завързана за тази операционна маса, че бях способна да рискувам и да родя нормално. Предпочитах го, отколкото да изживея всичко това отново. Искам дебело да подчертая отново, че нямам страх от самите медицински интервенции. Не се страхувам от игли, не се страхувам от това, което ще ми направят. Имам пълно доверие на лекарите и на сестрите в болницата.
При мен проблема е друг. Сигурна съм, че и на някой от вас му се въртят същите неща в главата. И така дойде време за второто ми раждане. Отново в края на бременността си бях супер стресирана, не можех да спя, много тревожна, като към предната тревожност от първото раждане вече добавяме и това, че аз знам какво ме очаква, което е още по-лошото. И след двете си раждания аз се изправих на 7-8 час и успях да вървя, т.е. аз наистина чисто физически нямам проблем с медицинските процедури, не се халосвам, не ме боли, всичко е наред с мен физически. Знаейки какво ми предстои, аз няколко месеца преди второто си раждане започнах да се опитвам сама да си помогна и да се преборя по някакъв начин с този страх. Сега ще ви кажа как. Първо, за пореден път аз се информирах точно какво ми предстои. Точно как преминава процедурата, точно какво представлява самата операция. Да сте информирани, това е едно от най-добрите неща, когато изпитвате някакъв стрес и страх от каквото и да било. Ако искате даже от летене с самолет, ако изпитвате страх, просто се информирайте за това, което ви предстои и ви обещавам, че по този начин страхът ви ще намалее. Второто нещо, което можете да направите, е доверие в медицинския персонал. Аз имах огромната подкрепа в лицето на моя лекуващ лекар, в лицето и на сестрата, която работи в нейния кабинет. Аз разговарях с тях за това, че се страхувам и притеснявам и бях уверена, че и този път ще родя с пълна пойка и това не трябва да ме притеснява по никакъв начин, че не съм лигла и че това, което мисля и чувствам, е напълно нормално. Друго нещо, което чисто физически може да направите, за да си помогнете, това са дихателни упражнения, релаксираща музика, ако обичате някаква по време на заспиване, йога за бременни, нали, в случая говорим за бременност, но може да изпитвате такива страхове и по време на процедури, които не са свързани с раждания. Дихателни упражнения, релаксации, медитация, йога. Всички тези неща на мен са ми помагали в последния 1 месец преди да родя Макси да се почувствам по-добре. И нещото, което най-много ме е крепяло и най-много ми е помогнало, за да се мобилизирам и да се опитам да не мисля толкова много за това, което ми предстои в самата операционна, това е фокуса върху крайния резултат, а именно появата на нашето второ детенце. Когато видите бебчето си, повярвайте ми, ще забравите всичко, което ви се е случило преди няколко часа. Отивайки втория път по същата процедура, предната вечер преди секцията ме приемат, за да ме подготвят, но все пак аз вече знаех къде отивам, носех си много повече неща в чантата, които да ми помогнат. Когато ме заведоха в операционната с второто ми дете, аз изпитах абсолютно същите чувства, както с първото, въпреки всичко възможно, което бях направила, за да се почувствам по-добре, въпреки дихателните упражнения, въпреки релаксациите, въпреки това, че се опитвах да се фокусирам върху това, че след няколко часа ще срещна бебето. Въпреки всичко това, аз отново изпитах същия стрес, както първия път, когато влязох в операционната. И анестезиоложката беше много мила жена и така видимо искаше да ми помогне, но изключително много настояваше аз
да родя с спинална упойка. Дори след като гинеколога ми се опита да й обясни и аз няколко пъти и казах, че това не е добрия вариант за моето раждане, да съм с спинална упойка и да съм в съзнание. Тя продължаваше да настоява, че това е много по-добрия вариант за мен и за бебчето. Аз това го разбирам, тъй като съм се информирала. Знам, че спиналната упойка е много по-щадяща за мен и за бебето. Знам, че когато се постави пълна упойка, те имат буквално 1 минута да изварят бебето. Но в крайна сметка аз успях да я убедя, че това наистина не е добър вариант в моя случай и има голяма вероятност аз по време на раждането да им създам повече работа от необходимото. Сложиха ме да легна на операционната маса, вързаха ми ръцете. В момента, в който ми вързаха ръцете, пулса ми започна да се ускорява и аз чух анестезиоложката как казва: ето, тя започна да се паникьосва, пускайте й системата и да заспива. Това бяха последните думи, които аз чух преди да заспя по време на второто си раждане. Следващото, което се спомням вече от интензивно отделение. Момичета, искам да ви кажа нещо много важно. Говорете с близките си, говорете с мъжа си, говорете с лекарите си. Ако трябва, говорете с психолог или психиатър. Говорете. Защото това, че не казвате как се чувствате, не ви помага по никакъв начин. Никой не може да ви помогне, ако вие не говорите и не кажете, че имате проблем. И не се срамувайте, всичко това е напълно нормално. Приканвам ви да споделите своя опит от справянето с стрес долу в коментари. Желая ви прекрасен февруарски ден. Чао и до следващото видео.